6-годишно дете загина при тежка катастрофа на магистрала Хемус край Шумен с нощи. 45-годишната му майка и друга 72-годишна жена, която е пътувала в колата с тежки травми, шуменската болница и лекарите се борят за живота им. До зверската катастрофа се стигна, след като 35-годишна жена от Варна, която е била зад волана над Volkswagen Golf, е ударила отзад движещия се пред нея автомобил Ford Fiesta. В резултат на удара колата е излетяла и се е преобърнала на пътното платно. Шофьорът на Форда, 58-годишен мъж, е също настанен в МБАЛ Шумен. Той е с контузия на бял дроб и фрактури. Жената от Volkswagen и 8-годишното й дете са прегледани от лекарите и освободени за домашно лечение.